През 7 век хан Кубрат обединява прабългарските племена на север от Черно море. Той създава държава, наречена Велика България. Но след смъртта му през 660-те години държавата е разкъсвана от външни нападения, особено от страна на хазарите. Кубрат имал 5 сина. И след смъртта на баща им, всеки от тях поел в различна посока. Третият син, Аспарух, избрал югозападния път. Той повел народа си през реките Днепър и Днестър до земите южно от Дунав. Това са територии, контролирани от Византийската империя, но по това време слабо защитени, тъй като често са били атакувани от славянски племена и авари. Така византийският император Константин Преследвач решил да спре нашествието. Той събрал мощна армия и флот и нападнал Аспарух в района на Онгъл, вероятно в днешна северна Добруджа, близо до делтата на Дунав. Аспарух обаче беше предвидил нападението и засилил позициите си в блатистата местност. Той построил земни укрепления и капани, които забавили настъплението на Византия. Нещо повече, той избра да остане на мястото си, предпочитайки да защити позицията си, вместо да се впуска в рисковани маневри. И така императорът загубил мобилност. Нещо повече, самият той се разболял и се оттеглил в Месемврия, днешния Несебър. Това деморализира армията и Аспарух се възползва от шанса. Той поведе контратака, която завърши с поражението на византийците. Така Аспарух основава държавата на юг от Дунав, в днешна североизточна България. Той сключил договор с Византия, според който империята признала новата държава и платила данък. Това било първото международно признание на България. Така че 680 по пробедина е приета за официална дата на създаването на българската държава.